със съдействието на Здравейте, почитатели на спорта. Вие сте с второто издание на обзорното спортно предаване Time Out за 2018 година. Аз съм Красимир Николов. Започваме с цар футбол, тъй като по-голяма част от елитните ни клубове вече стартираха зимата си подготовка, както и най-важното от първата пресконференция на герой от 94-та година Красимир Балъков начело на Етър Велико Търново. Новият главен мениджър на Етър Красимир Балъков заяви, че ще поеме цялата отговорност за развитието на клуба и на този етап най-важната задача пред ръководството и футболистите е запазването на мястото в първа лига. Ние всички, които сме близко до футболистите, работим заедно като един екип, абсолютно с нужната иерархия и правила. Балъков подчерта, че селекцията ще е отворена и че вече ръководството преговаря с футболисти с необходимите за отбора качества, доколкото ограничения бюджет позволява. Ние с наши възможности търсим необходимата селекция, промени в селекция, която да ни качи малко конкуренцията в отбора. Етър се събира за новия полусезон на 8 януари. От 20 януари до 3 февруари отбора заминава на тренировачен лагер в Анталия, където ще играе 4 приятелски мача. На 10 февруари виолетовите ще играят контрола на стадион Ивайло с Литекс Ловеч. 27-годишният бразилски нападател Диого Кампус изгледа тренировката отстрани и се очаква в близките дни да се присъедини към отбора на Ботев Пловдив. Пристигна нов състезател Диого Кампус, но за утре са насрочени неговите медицински изследвания, след което, евентуално ако се подпише договор с него, ще се включи в подготовката на тима. От състава на жълто-черните отсъстваха разделилите се с клуба Крум Стоянов и Фернандо Виана, както и получилите по-дълга почивка Иван Чворович, Цветомир Панов, Густаво Алфонсо и Маледже Омнибес. Последните четирима ще се присъединят към отбора с няколко дни закъснение. Селекцията ще до затваряне на трансферния период ще е отворен процес. Може да има и други състезатели, както в едната, така и в другата посока. Значи, може да има и напускащи състезатели, може да има изходящи трансфери. В събота и неделя канарчетата ще преминат функционални и медицински изследвания. Само 11 футболисти излязоха за първа тренировка за септември, като останалата част минаваше медицински изследвания. От клуба обаче се похвалиха с завършена селекция. Ръководството се раздели с Румен Трифонов, Владислав Романов, Патрик Весели, Васил Калянов, Триан Триянов и Стоян Предев. Пет са новите попълнения – Стилян Николов от Пирин, Мирослав Будинов от Дунав Русе, Станислав Маламов от Нефтохимик и Микел Рачев от Левски. Към тима ще се присъедини бразилец на поста дефанзивен халф. Понеделник трябва да пристигне един футболист от чужбина от Бразилия, който беше подписал договор още септември месец, даже преди да дойде аз и затова не го обявявахме. Митов заяви, че целта, която е поставена пред отбора, е оцеляване в елита и обиграване за следващия сезон. Спасението е първата ни цел, вече за други амбиции може да говорим след новото първенство от юни месец. Сега вече мисля, че с тези футболисти, които привлякохме, ще имаме една основа и после даже най-много да вземем един-двама футболисти, най-много двама. Септември може да има един изходящ трансфер, като към юношата на клуба Иван Тилев проявява интерес Левски. Водиме така, нали, разговори, но все още няма нищо официално. Надявам се, ако, нали, отборите проявят нещо по-конкретно, да изпратят, нали, официално предложение към нашия отбор, ще се обсъди и според мен, лично мое мнение, че ние сме клуб, който няма как да прави спънки на футболисти, които искат да катерят стъпалото в професионално естество. Септември ще проведе подготовката си на три етапа. До 15 януари ще тренира в София. След това до 23 ще бъде в Сандански, където ще изиграе две контроли – с Сандански и Спартак Плевен. Финалният лагер ще от 26 януари до 9 февруари в Турция, където са насрочени 6 проверки. Отборът на Черноморе стартира утре зимата си подготовка, но част от играчите на моряците днес вече преминаха задължителните преди началото на сезона медицински и функционални изследвания. Още по темата. Футболистите на Черноморе започнаха задължителните преди началото на сезона медицински и функционални изследвания, съобщиха от клуба. Играчите са разделени на две групи. През спортния диспансер в Морската столица тази сутрин преминаха 12 играчи, като останалите ще го сторят понеделник преди обяд. Освен здравословното и физическото състояние на футболисти, ще бъде направено изследване на кръвта, кръвна картина. Варненци започват зимата си подготовка на 8 януари, като новият треньор на моряците Илян Илиев събира играчите в 14 часа на стадион Тича.
а 30 минути по-рано ще даде официална пресконференция за медиите. Стана ясно, че Мартин Костадинов е футболист номер 1 на Черноморезе от миналата 2017 година. Това определиха феновете на моряците в традиционната анкета, която се провежда в официалния сайт на клуба. 33% от всички гласували в допитването привърженици са посочили 21-годишния играч като най-достоен за приза. Победителят ще получи своята награда преди първата тренировка на тима за 2018 година. Стана ясна и програмата на моряците за зимата подготовка. Във Варна отбора ще се готви до 16 януари. На 17-ти Черноморец стартира контролите срещу Черноморец Балчик. На следващия ден тима ще отпътува за Турция, където до 2 февруари ще проведе основната част от зимата си подготовка. На турска земя моряците ще изиграят 5 контроли. На 24-ти техен съперник е Криля Советов, на 29-ти Локомотив Ташкент, а на 31-ви Пюник Ереван. Останалите две проверки ще са на 23 и 31 януари. Като две са контролите за тази дата, а съперниците за тези спаринги все още се доуточняват. След завръщането си в морската столица на 7 февруари, варенци ще премерят сили с тима на Лудогорец 2, а 10-ти съперник на моряците ще бъде състава на Поморие. Новият наставник пък на другия варенски тим Спартак 1918 Енгибар Енгибаров разкри повече подробности как ще премине подготовката на соколите и какви са целите пред отбора. Новият старши треньор на другия варенски тим Спартак 1918 Енгибар Енгибаров разкри какъв отбор иска да изгради и какво иска да постигне с него в близкото бъдеще. Наставникът обяви 5-те дати за зимните контроли. Събира момчетата за първа тренировка на 15 януари, вероятно в 18 часа, тъй като всички работят. В момента правим селекция и сглобяваме състав. До седмица се надявам всичко да е ясно. Ще изиграем 5 контроли на 3, 7, 10, 14 и 17 февруари, като съперниците се уточняват. На пролет искам да работя с 22 футболисти, сред които и двама вратари, заяви бившия национал. Първата ми цел е да стабилизирам отбора до лятото, за да можем да надграждаме след това и от август задължително да гони първото място в В-група и завръщане в професионалния футбол през май 2019. Постепенно искам Спартак да играе добър футбол, да побеждава и публиката да се върне на стадиона. На Спартак ли и мотива да посрещна 100-годишния си юбилей с гордо вдигнати глави в нашия обновен дом, допълни играят Германия защитник. Категоричен съм, че ще се върне в професионалния футбол по естествен път и футболен начин, без да прескачаме стъпала. Много големи клубове са стигали дъното като нас, но после са преодолявали проблемите си и са се връщали там, където им е мястото. Вярвам, че и Спартак ще се възроди, убеден е бившият футболист на Соколите Енгибар Енгибаров. Баскетбол варненският Черноморетича прекъсна черната серия от 4 поредни загуби, след като снощи надигра с убедителното 101 на 70 точки състава на Академик срещу 13-я кръг на Националната баскетболна лига при мъжете. Отборът на Черноморетича записа четвърта победа в Националната баскетболна лига при мъжете, след като моряците се наложиха над новия тим на Академик Правец с 101 на 70 точки в двубой от 13-я кръг на редовния сезон. Симеон Илиев бе на всички за победителите и завърши с дабл-дабл, 22 точки и 14 борби. А Вени Христов се отчете с 17 попадения. За младите студенти с 33 точки завърши Александър Милов. Възпитаниците на треньора Дарин Великов започнаха ударно двубоя и след 3 минути вече имаха двуцифрен аванс от 13 на 2. До края на първия период разликата се покачи до 17 точки, а до почивката домакините не позволиха изненади и след 20 минути игра моряците вече вореха с комфортното 56 на 32 точки. В заключителните 10 минути баскетболистите на домакините намалиха темпото и позволиха на съперника да демонстрира своите качества. Но това не промени нищо и последният сигнал дойде при 101 на 70. Наставникът на Черноморе Дарин Великов бе доволен от успеха, който прекъсна серията от 4 поредни загуби. За резултата няма смисъл да говоря. Дори намалихме оборотите в четвъртата част. Не сме търсили някаква разлика да се доказваме срещу отбора на Академик. На съперника все пак това му е първи матч. Това са юношески национали. Имахме и доста проблеми с контузени играчи. Видяхте, че и нашите юноши се включиха добре в двубоя. Разполагахме само с трима външни създатели, така че и ние си имаме нашите проблеми. Това бе един рутинен двубой, който трябваше на всяка цена да спечелим. Радвам се, че всички допринесоха за тази победа. Нямам представа, кога ще завърне Милан Боцка. Знаете, че процедурите за издаването на работната виза са много дълги, завърши наставникът на варненци. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.